Атила отеква през вековете като гръм. Наричан Бичът Божий, той е митична фигура, често обрисувана като разрушител на Рим, предводител на хуните и най-страшният войн на своето време. Но дали образът му, наложен от западната история, е пълен? Дали всъщност не сме свидетели на дълбоко изопачаване на истината? И дали този човек, този завоевател, не е бил не само хун, а и българин по произход? За да разберем това, трябва да погледнем отвъд написаното от византийските и латинските летописци. Те често приписват на варварите всички злини, защото от тяхната гледна точка всеки, който застрашава християнската империя, е чудовище. Но съществуват множество доказателства, че Атила произхожда от древен царски род, който има дълбоки корени сред племената на изтока, и по-конкретно сред прабългарите. Титлата му е показателна. Той не е просто предводител, а върховен цар на огромна империя, която се простирала от днешна Германия до степите на Кавказ. Народите, които управлявал, не били само хуни. Сред тях имало сармати, алани, готи, славяни и най-важното – българи. Не е случайно, че в старобългарските предания и в някои кавказски хроники Атила е наричан владетел на бългуните – българохуни. Ако проследим родословната линия на Атила, ще открием, че баща му, Мундюк или Мунджук, също е бил велик владетел. Името му има очевидна близост с някои български владетелски титли, срещани в летописите. Дори брат му, Окатар, напомня на титлите Кан или Хан, използвани сред българските родове. Тези езикови връзки не са случайни, а улики за общ корен между хуните и прабългарите. Българите, като народ, никога не са били еднородна група. Те са част от по-голяма конфедерация от родове и племена, които през вековете са се движили по евразийските степи. Тази конфедерация е включвала тюркски, ираноязични и финско-угорски елементи. Именно тази мобилна, военна култура, изградена върху родова структура и строга дисциплина, позволила на Атила да изгради нещо повече от племенен съюз – истинска империя. Официалната история твърди, че хуните се появили внезапно в Европа през IV век, предизвиквайки паниката на великото преселение на народите. Но археологически данни, както и анализ на генетични маркери, сочат, че много от таконар хуни всъщност са били свързани с българските племена от черноморските степи. Каменните надписи от Кавказ, открити в Дагестан и Осетия, съдържат символи, подобни на древнобългарските руни. Още по-фрапираща е приликата между езика на хуните и старобългарския. Докато латинските и гръцки хронисти описват езика на Атила като неразбираем, някои източни източници дават конкретни фрази, които по звучене напомнят на прабългарски. Това поражда въпроса: дали тайнственият хунски език всъщност не е бил архаичен български диалект? Нека си припомним и факта, че когато Атила пристига в Панония, той не унищожава всичко по пътя си. Напротив, той организира държава, изисква данъци от Рим, води преговори с Византия, използва дипломация, разузнаване и дори писмена администрация. Това не е варварин, това е държавник. Неговата столица по бреговете на Тиса е описвана като великолепна, с каменни здания и резиденции. Нещо, което прилича повече на български Плиска, отколкото на номадски лагер. Именно тук можем да намерим връзката с ранно българската държавност. Според някои теории, след смъртта на Атила, неговата империя не просто изчезва. Част от племената му се пренасочват на изток, други – на юг. Една от големите групи, запазила структурата си и военната си организация, се нарича Уногундури, част от бъдещите прабългари, предвождани от Кубрат и по-късно от Аспарух. Някои хроники дори твърдят, че Атила е почитан в български родове като праотец, особено в Северен Кавказ и Поволжието. В тези предания той е описван не като разрушител, а като велик цар, донесъл справедливост и ред. В тях има мотиви, напомнящи на по-късните епически разкази за Крум и Симеон. Това не е съвпадение, а културна приемственост. Водените от Атила войни не са само за плячка. Те са насочени срещу гниещите империи на Запада, срещу държави, които са експлоатирали източните народи в продължение на столетия. В писмата му до римските императори се вижда самочувствие и претенции на равен. Той не се вижда като васал или варварин,
а като владетел, чиято власт е дадена от самото небе. Една от най-загадъчните части от неговата биография е начинът, по който умира. Според легендата, Атила умира в брачната си нощ от кръвоизлив, но други източници предполагат отравяне, заговор или дори ритуално жертвоприношение. Интересното е, че в много български митове царете не умират просто така. Тяхната смърт е обвита в тайнственост и магия. Атила не прави изключение. Погребението му също е изпълнено с мистерии. Летописите разказват, че е положен в златен ковчег, поставен в сребърен, обвит с желязо. 3 слоя, символизиращи трите свята. Гробът му е потопен в река, а всички, участвали в церемонията, са убити, за да остане мястото в тайна. Ако това не е символика, напомняща за древнобългарските космогонични вярвания, какво тогава? Някои български учени предполагат, че гробът на Атила може да се намира някъде край долното течение на Дунав, в района между днешна Видин и Силистра. Там, където древните български родове изграждат свои капища и могили. Възможно е в тези земи да се крие истинската гробница на владетеля, обвита в забрава, но пазена от народната памет. Не можем да пропуснем и генетичния фактор. Модерни изследвания показват, че сред българите се срещат хаплогрупи, свързани с източноирански и алтайски народи, такива, каквито се срещат и сред остатъците от хунски и скитосарматски групи. Това подсказва за дълбока генетична връзка, отразяваща именно онзи етнически конгломерат, от който произлиза и Атила. Когато съпоставим езиковите, културните, генетичните и митологични елементи, образът на Атила придобива ново значение. Той вече не е само варварски нашественик, а централен герой в историята на народите на изтока, включително на българите. Един владетел, който не само побеждава Рим, но и обединява племената на степта в една могъща сила. Възможно е част от древното име българ да е свързано с духовната и военна философия на Атила. То би могло да се тълкува не само като смесен народ или носител на светлина, но и като наследник на една хунска династия, чиято мисия е да съхрани реда сред хаоса. Именно тази философия се вижда и при по-късните български владетели. Да наречем Атила българин не е просто провокация. Това е опит да възстановим загубена историческа памет. Истината може да бъде плашеща, особено когато тя подкопава установените версии на миналото. Но тя съществува, закодирана в езика, в народната памет, в кръвта и в земята, по която вървим. Ако допуснем, че Атила е бил предшественик на българските канове, тогава трябва да преосмислим цялата хронология на ранно-средновековна Европа. Това би означавало, че българите не просто идват на Балканите през 7 век, а че те са част от дълбока имперска традиция, която е формирала самата геополитика на континента. В този смисъл, Атила не е само герой от древността. Той е символ на забравената мощ на един източен свят, който днес се пробужда. Свят, в който България не е периферия, а център на една велика цивилизация. Атила е част от тази истина и тя тепърва ще бъде разкрита.